И към нов абсурден случай на безразсъдно шофиране на пътя, случай от Асеновград, където 18-годишен младеж без книжка помита 4 паркирани автомобила и бяга от место происшествието. Малко по-късно се връща с майка си, която според публикациите в социалните мрежи била известна. От видео, публикувано в социалните мрежи, се вижда, че има и полиция. Младежът е задържан в бързината. Неправоспособният водач е изоставил и приятелката си. Това е допълнително, разбирам, от Благое Бекриев, който продължава темата в пряко включване. Добро утро! Добро утро! Здравейте от Асеновград. Инцидентът е станал на тази улица Княгиня Евдокия. Пострадалите автомобили са били паркирани ето тук, един до друг, пред блока, в който живеят собствениците на колите. До нас сега е един от потърпевшите, Халил Исмаил, който по чудо се разминава на косъм от трагедия. Здравейте! Защо на косъм от трагедия? Какво точно се случи във вторник, около 3 през нощта става този инцидент? Да, в 2:30 вечерта се прибрахме с моята съпруга от път и сваляхме куфарите. Колата беше паркирана тук, нашата джипа. Тази кола беше тук и другата кола, която беше смачкана, беше там. И свалихме куфарите и се качихме горе. Точно след 15 минути се случи инцидента. Страшен удар. Излезнахме от среща комшиите и те излезнаха. Момчето тръгна да бяга. Може да видите тук следите от петната. Той само за 15 минути сте се отървали. Точно, само за 15 минути щях да бъда премазан от автомобилите, които бяха наредени и смачкани от удара. Просто... Как се случи самия инцидент? Този младеж е карал с висока скорост, разбираме. Явно е карал с висока скорост. Няма спирачен път. Неговата кола беше и много ударена и тръгна да бяга. Не знам как успя с този автомобил, но избяга. Просто... Колко автомобила блъска тук? 3 и четвъртия е само подпрян от моя. Един от автомобилите е доста смачкан, да, с смолянска регистрация. Виждаме от публикуваното видео. Да, беше неузнаваем. Просто удара беше много силен. Собственика му къде е? Момчето е от Родозем явно и се е тръгнал. Той беше на гости тук у комшиите. Нелепо, ама... След катастрофата младежът бяга с автомобила. Кой тръгва да го гони и къде го открихте? Открихме го на 2-3 преки от тук. Комшията също слезна. Аз се обадих на 112, с другия комшия също. Намерихме ги, намерихме колата изоставена и едно момиче имаше, което е била спътничка в автомобила, беше боса и плачеше. Дойдоха някакви нейни приятели да я утешават. Може да ви покажем как се случва. И след това, след около 40 минути, момчето дойде с майка си да дава обяснение пред органите на реда. Той какво обясни? Ми каза, че се е изплашил и избягал. Просто нищо друго. Нето да каже, че съжалява. И от публикациите в TikTok виждаме, че той не управлява автомобила за първи път. Просто... Той си друг път кара без книжка. Да. Кара без книжка. Ето, може да видите, това са следите от маслото на автомобила с смолинска регистрация. Тук бяха наредени всичките. Щетите по този автомобил, виждаме огънати калници и отзад, и отпред. Този автомобил беше се подпрял в моя и същевременно този автомобил ще е да му примажи. Нашия беше паркиран тук. Отзад има по бронята, на моя джип също. Просто много безразсъдно. Какви са щетите по вашия автомобил и кой ще ги поеме сега? Надявам се за страхователя. Просто задната броня е смачкана. Казаха, че ще поема щетите, ама от извършителя няма нито извинение, нито нищо. Просто. В социалните мрежи се появи така твърдение, че майката била доста известна. Тя какво каза? Поне извини ли се тук на пострадалите хора? Не, майката не се извини. Просто каза на сина си, вие виж какво си ми направил автомобил, аз работя с този автомобил. И аз се попитах, госпожо, вие видяхте ли, викам, какво е направил сина ви? Никакъв отговор, никакво извинение, просто не знам. Чакате, сега някой да поеме щетите. Да.
чакаме да поема честитици. Добре, благодаря ви. От полицията съобщиха за нова, че шофьорът е санкциониран с актове по закона за движение по пътищата. Колата е дерегистрирана, тъй като той е карал без шофьорска книжка. Алкохолната му проба и тази за наркотици, които са били взети на място, са отрицателни. Това е за сега по този случай. Благодарим на Благой Бекриев. Сега